игра от AutoZone.bg и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме джетски срещу снайперисти. Отдавна не бях играл нещо с снайпери и с нещо по вода. Та ето, че днес ще направим такова нещо. Ето ми го и отборчето, пичове, които изобщо не съм играл до сега или поне не се сещам. И от другия отбор единствено познавам Дримъра, защото ми е съб в Twitch. Така, да започваме, надявам се да бъда с снайперите първи. И да бъда с джетовете, нямам идея, да разпечем джетовете. Аз съм добър с всеки бонус, но не знам как са тия пичове с снайпери. Така, тегаме. Айде, джетче! Дай газ, моето момче! Оле, то било много близо, бе! Оле, ле! Аз се сега ги топорирах. Добре. Дабъл кючето. Остана само един. То пичо тука мога направо да го убия. Ох, за малко можех, ама... Момент. Ела тук пич. Сега се засилвам, той като гледам даже и не стреля. Вадиме бомбата and... Вау! Изи! Добре, пичове, Дримъра преди малко ми каза, че ще ни размаже, пък колко ще ни размаже, не го замаля, до този електрошок от сърни съм много спокоен. Ако ме бъзне тока, мога ме изхвърли на майната си. Мисля, че на тия тука, ако паднеш, оцеляваш. Опа, един пич влезе лач из нас. Това не е много на добре. Имаме превъзходство. Така, аз се чудя от коя страна да застана. Уууу! Това беше много реален кил, направо няма що. Не мога си представя как го бих така. Той... Кочи в този момент аз го... О! О, фак. Не! Фак, уби ме! Положението е отчаиващо. Загубихме предния рунд и резултата е един на един. Това не ме устройва. Защото реално можеше да ги пием, но... Аз много седя на едно място и ме убиха. Аре, добро, качи се. Така. Тайгас! Еми, ние седим с един човек КПК, другите още не са тръгнали, аз обаче тръгвам, защото няма кой да чакам. Естествено, аз сам си играя. As always. Please, please. Да, нали знаете, че това обаче при мен не помага, ако бягате. Аз ви казах. Колкото и да бягате, все трупове ще хвърчат, така че споко. Не се опитайте да ми избягате, защото пак ще умрете. Окей. Ето. Дабъл кил, дабъл кил, дабъл кил! Не! Сериозно! Как не убих нито един от двамата, бе? Бомбата мина толкова близо. Шансу! Обръщаме! Пълен напред! Аса пич, аса бягай! Самоуби се, защото много знае да бяга. Дрима на това. Чай да му вземам пачките, така ли че се бъгнах тука. Така. Мога да си го отбутам. Искам да се продължа със същия за това. Момент, ей тук трябва да дойде вълна. Айде. Айде вълна! Атака! Имаме 3 минути за да убием един човек. Но принципно един човек е лесно да се убие, защото е един. Абе, той къде, бе? Абе, той е долу, бе. Еми! За човека съм готов да се самоубия, какво да правя? Добре, пичове, време е за отмъщение. Този път ще убия двама, обещавам ви, надявам се. Аз много си спазвам обещанията, така че по-добре да не обещавам нищо. Оставете ми снайпер, плиз, плиз, добре. Взех един, взех много, супер. Кой ще тръгне първи, я да видим сега. Еми, нашия се самоубил още преди
Тя да са тръгнали, ебало. О, фак. О, мага! На къде да бягам? Аз тръгна да бягам от другия, изведнъж отзад някой. Дуф! Добре, загубихме и предния раунд. Това няма да го бива. Един губим, един печелим. Трябва да спечелим два подред, да пичуем. Така ще ни сигурна победата, не да се мъчим до последно. Защото гледа са при една случайна смърт сега. Може всичко да се провали. Аз обаче ще изчакам сега да тръгна и останалите, че не искам да тръгвам сам, защото предния път щяха да ме направят на кайма. Те фокусират само мен и rest in peace после. Така. Окей. Няма на къде да бягате, това мисля, че ви стана ясно. Ето казах ви, просто тръгваш да бягаш, завличаш и някой друг в гроба. Обратен. И газ към дримъра. Бай бай. Речено, сторено. Така. Шести рунд. Един от определящите. Ако загубим сега, ще се наложи да играем седми последен. Ако спечелим сега, печелим всичко. Така че дайте да се спечелим още сега, ако може. Проблемът е, че ще бъде малко impossible. Някой го фана тока. Бъгнах си скопа, супер. Там ли един или от там? Добре, там са двама, значи там един. Трябва да фокусирам този, дето е сам. Аре бро, тръгвай. Никой не е тръгнал си още, така ли? Добре, добре. Идвайте един по един, така ще ни е още по-лесно. Опа. Остава, защо не тръгват? Ай ти пичове, нещо, не иска да карат май, а? Дали им бъгнаха джетовете пък сега? Никаква идея. Ама така като гледам, не могат да тръгнат май. Оле, той англичан, дето не могат да ти тръгват превозните средства. Ууу, това не го знаех. Гейте. А, потеглиха. А не, наше потегли. Ай, те потеглиха обаче. Фак. Фак. Охо. Ама само топич потегли, супер. А не, друг потегли, шо. Не. Как си знаех, че така ще направи? Копира от мене, ужас. Така, така, така. Опитват се да ме ядосат нещо и този път искам да направя един трипъл кил, направо да ги изнеса. Защото предния път само ме убиват и то по мазен начин така. Ето. Джетовете само на вас са бъгнали, защото джетовете не ви обичат така. Дай сега! Застанете един до друг, плиз! Искам да ви типълна! Искам да ви типълна, плиз! Трепаха ни, какво да се прави и все пак. Парите са важни, прибираме ги и това е! На хората ваше бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го хресе, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бъде чак с мен, ще си в следващия клип. Чао!